Знаеш, че ти е много супер черното на Искам, тебе. стига, че грозно излиза, ма хората. Не, моята футименто. Стига де. Направи ми, не, ето така, как беше? Ето така, се едно, че си отчаяна. Не, отчаяне от кой има? Хайде де! Това ти, да знаеш, че са такова сега е. Геята и отчаяната. О, освободи се, ма. Какво? За кой да беше? Ама ти правиш такова, а? Да. За кой рева, за кой? Ми да ми се. Кажи си гаджетата сега. Не, но гади аз му накина. Да. Тъмън. Ако те Мариана, отвориме, ще видим какво си му Стига няфиня. си ми пробила клипче да го качва никъде. Ще виж как ще го кача. Не ме интересува, няма качва с нищо. Толки грозно. И като тебе, на тебе съм се метнала, на. Я дай ми цунка. Чакай да си пусна малко музика, си дам нещо друго. Събота. О, не говори за събота, на. Está noi. Que checa. Да. Déjala, ¿eh? Otra vez preso, que no aguanta y respira este aire, cargado de sueños, de visiones, no son de nadie, sin dueño, como usted, cansado de pacto y de chabón, solo en el talego, de nuevo, envuelto en la oscuridad de los jueces, ardiendo en el infierno de sus leyes, mi sangre hierve, mi odio crece, mi cara se obedece, que si cese, a veces sueño, Как дърпавите? brillo como las estrellas, libre como el pensamiento. Когато ходите как ще се види какво почва Yo aparece en el muerto, a veces la locura Ти aparece толкова después ще del кажеш. silencio, el tiempo Чакай, че го спрехла. Я да видя какво Не ще си го правила. спрела, е. Добре, спри го за малко, да видим и го изтри.